Десетият юбилеен международен турнир по борба, свободен и класически стил Динко Петров се проведе в Стара Загора на 30 март. Схватките се осъществиха на три тепиха в спортната зала Иван Вазов. Тази година интересът е още по-голям. Много неочаквани гости от Гърция, особено 6 отбора от различни градове. Турците наважиха, македонците и те два отбора от България, много клубове. Над 20 клуба са с над 200 участника на първенството, което е радостно. Как се справят старозагорските борци към момента? Ами, нашата школа не е за подценяние. Добра е една от най-добрите в България и някои навиват, някои губят. Кой колкото се е трудял, да носи вземат заслуженото. Нали? При момчета имаме много класни 3-4 момчета, които очакваме да играят на Европейско и Световно тази година на U15, които са шампиони на България. Дянко, Радомир, от кадети, Иван Стоянов. Имаме много класни състезатели. Надяваме се от международния типик. Аз вече шампионските титли по-малко навълнуват, защото имаме много шампиони на България в различни възрасти и чакаме медали от европейски и световни първенства. Домакините от спортен клуб по борба Берое бяха представени от 15 състезатели и в двата стила. Кои клубове са най-голяма конкуренция? Българските или чуждестранни? Ами, чуждестранните клубове така взеха се представят от година на година по-добре. Гърците и македонците дори. За турци не говорим, те винаги са били школа в борбата, но и другите държави напредват. Организатор на надпреварата е спортен клуб по борба Берое с подкрепата на Община Стара Загора и Българската федерация по борба.